Скорошно проучване установи, че редовната работа овертайм увеличава риска от сърдечни заболявания с 60%. Средният американец работи 47 часа седмично, с 164 часа повече годишно, отколкото само преди 20 години, а 1/3 от хората не ползват целия си отпуск. И тук не са отчетени допълнителният труд у дома или наличието на втора работа. Това е факт, но има надежда. Не интензивността на усилията или енергията води до бърнаут, а по-скоро продължителната работа без почивка. Бог е предвидил този наш проблем и ни е дал съботата. Ежеседмичен дар за физическо, умствено и духовно обновление в нашия труден живот.